Прохладно време през следващите дни. Повече обаче детайли за това какви температури ни очакват. Ще има ли грамотевични бури, градушки? Ще разберем сега от Зорница Спасова от Климатека. Здравейте, госпожо Спасова. Радвам се да ви видя в нашия ефир. Добро утро. Чудесна ни е връзката. Кажете ни в детайли. Прохладно време. Разбрахме, че то се задава. Усещаме го вече, бих казала и аз самата от тази сутрин. Докъде обаче ще стигне това прохладно време? Очакват ли ни по-страшни явления на времето? Всъщност, може да се каже, че страшното мина, тъй като вчера мина много добре изразен студен фронт, по който температурите паднаха с около 10 градуса и е налице така наречената рязка промяна на времето, което може да обостри доста заболявания. Но тази вечер се очаква в Западна България отново да премине атмосферно смущение, което ще продължи и утре в Северна България, където ще паднат валежи. Черноморието няма да бъде засегнато, там температурите ще бъдат около между 26 и 30 градуса, на водата 25-26 градуса. И отново в Западна България в четвъртък се очакват пак конвективни валежи, но като цяло периодът до 15-20 август вече ще бъде с по-спокойно време, с летни температури, вече нормални, няма да ги има тези горещи вълни, тези непоносими жеги. Но сутрин ще бъде по-хладно. Около добре. Четвъртък, петък, да, сряда, четвъртък и петък, като сряда ще бъде най-студеното утро. Понеже обърнахте внимание на температурите, по Черноморието, дайте да погледнем и към останалата част от страната. И вътрешността, но и Западна България. Там как ще варират температурите от това атмосферна промяна, която се задава, от тази атмосферна промяна? Ами всъщност на малко места се очакват вече температури на 30 градуса, 30 градуса за Сандански, 31 градуса за Пловдив, дори в Русе ще бъде температурата 28 градуса, в София днес 27 градуса ще бъде температурата, но утре ще бъде вече 22 в София, така че утре ще е още по-хладно, а сутринта дори може до 10-12 градуса в сряда да паднат температурите в София и другите котловини полета в Западна България. Виждаме... Ще се повишават температурите от сряда нататък, да? Видяхме картата, сега ще помоля и колегите отново да я пуснат. Картата, седмичната прогноза до 13 август, от 8 до 13 август. Не се наблюдават дъждове или поне не виждаме, единствено през вторник. Вторник е обозначено така леко дъждовно време. Означава ли това, че приключиха тези грамотевични бури? Вчера беше лошо времето в Централна България с така, бих казала, проливни валежи. Аз самата се намирах там тогава. И направи впечатление, че така доста рязко, освен температурите, се изваля. По Черноморието също наблюдавах снимки от приятели там. Доста мрачно, бурно, грамотевично. Да, имаше доста силен вятър и дори на места, така наречения шквал или внезапно силна на вятъра, който причини щети. Като тази вечер в Западна България, както казах, се очаква още на атмосферно смущение. Възможни са и градушки, т.е. грамотевични бури, но градушки, за сега прогнозата не дава за градушки, но грамотевични бури, да, и трябва да се пазим от тези грамотевични бури, тъй като аз даже в момента се намирам в място, където пред няколко години падна в София грамотевици и уби човек. Така че вече се оказа, че дори в градовете не сме толкова защитени. И както казах, в четвъртък в Западна България отново може да превали пак по конвективна облачно с грамотевични бури. Но като цяло ще се успокои времето от сряда, четвъртък нататък в цялата страна. Ще бъде вече подходящо и за туризъм, и въобще за живот. Няма да е толкова тежка и голямата жега, която наблюдавахме през последните дни. Казвате, температурите ще се нормализират. Означава ли, че до финала на август, ако гледаме в още по-дългосрочен план, времето ще бъде подходящо за море? До 20 август със сигурност ще бъде подходящо. Към края на месеца прогнозата вече е за... По принцип, прогнозата, която дава Националния институт по метеорология и хидрология за втората половина август е за сравнително по-топло време, така че може би след 20 август още не са актуализирани данните, ще има пак затопляне, но то едва ли ще бъде толкова интензивно, каквото преживяхме. По принцип, юли е най-горещия месец, но
в крайбрежието и в планините. Август е най-топлия месец, така че за това и август месец е най-подходящ за туризъм. Той е най-спокойният месец. Като цяло резките промени на времето за август са около 3-4 дни средно в месеца. Можем да ги сравним примерно с април, когато всеки трети ден е с рязка промяна на времето. Много ви благодаря за това включване. Мисля, че можем да завършим оптимистично. Хем ще си отдъхнем леко от големите жеги и ще усетим прохладата. Хем обаче бързо ще отмине и този период, но и няма да ни тормозят големите жеги от над 40 градуса. Температурите ще лавират до 20 август около 30 градуса, което си едно прилично, хубаво и приятно време, дори за плажуващите. Така че смело, както се казва, уважаеми зрители, планирайте си отпуски. Има време още и то хубаво време, което предстои. Благодаря на Зорница Спасова от Климатека, че се включи в нашия ефир. Сега, уважаеми зрители, една реклама и се връщаме тук в студиото с живи включвания. Поглеждаме към актуалните теми от днешния ден. Извънредно заседание на депутатите в парламента. Знаете, след случая с 18-годишната Дебора в Стара Загора, бързо се променя в момента наказателния кодекс. Затягат се наказанията, по-строги мерки. За всичко това ще си говорим през днешния ден. И през призмата на политиците, и през призмата на криминалните психолози, и през призмата на юристите, разбира се, и на нас, журналистите, всички онези, които отразяваме през последните, може би вече седмица и половина-две, цялата тази история. Благодарим ви, че сте с нас. Останете до